През последните месеци активисти изпробват нови начини да привлекат вниманието към проблемите с климата. Екогрупа бояди с спрей суперяхта за 300 милиона долара на наследничка на Walmart в Ибиза. Други блокираха излитането на частни самолети и протестираха в квартали на богатите. Трети се залепиха за популярни картини, включително такива на Ботичели и Клод Моне. Според Greenpeace, частните самолети в Европа са произвели над 3 милиона тона от въглеродните емисии миналата година, което се равнява на средните стойности, които 550 000 европейци биха отделили. Броят на частните полети в Европа е нараснал с 65% миналата година. От 350 000 полета през 2021 година по-късно са били над 570 000. Освен това е много замърсяващо. Емисиите от частните полети са 10 пъти по-високи от тези от останалите. Освен срещу богатите, критиките на активистите са насочени към инвеститорите в изкопаеми горива и липсата на достатъчно решение на държавно ниво. Има нужда от промяна в отношението не само сред богатите, но и в обществото и политиката като цяло. Трябват промени в законодателството. Не можем просто да чакаме богатите да се променят. Те няма да го направят, освен ако не бъдат подложени на натиск. А вече има и първи опити за ограничаване на частните самолети. Основното летище в Амстердам планира да ги забрани, докато от Париж ограничиха частните вътрешни полети на къси разстояния.